само нещо да кажа на близо. Когато започне същинската работа, разрешавам да се вмесите само към вашето дете. И ако някой от вас прецени към дете, което изпитва някакво затруднение, да му помогнете за мъничко, защото все пак това е работа и с родители. Да видим, вие дали знаете да направите това, което тези прекрасни деца ще направят? Готови ли сте? Да! Ще покажем колко сме страхотни, нали така? Да! Айде да видим. Музика! Това е що? Майстра, музика! Сега обаче ще направим пред родителите макет на театърна маса. Здравейте! Заповядайте, госпожа! Ето тук. Не, ще седне малко. Сега ще направим днес една от приказките, която играхме в нашето тържество. По тези картини зад вас, дали ще се ориентирате коя беше приказката? За Цонка! Но приказката се казва Галя Мома. Тъй като вече сме играли, чели сме я, почти я знаем наизуст, сега искам да направим макет за театърна маса с малките фигури, с които ние всеки ден ще си играем приказката, а част от фигурите ще използваме и за други, за следващи приказки. Съгласни ли? Да! Добре, тогава. Преди да пристъпиме към работата, искам Тервел да дойде при мене тук, защото ви е приятел. Искам да се обърнете и да отидем там долу при картините за малко, защото след малко ще ви поставя една задачка. Стоиме далеч от картините. Ей тук. Елате насам. Ето така, за да виждаме отдалеч. Така, госпожа, дам третата картинка. Добре. Хайде сега да видим коя е първата картина, която е сложена на таблото. Кой момент от приказката е изобразен на тази картина? Йоанка? Ами, когато Богданка се гледа колко е красива. Къде живее тя? Тук на тази картина къде живее? При майка си и баща си. Защо се оглежда, реши се? При мама и татко как се живее? Защото е мързелива. Кой е направил мързелива? Сама. Сама? Майка и баща й не са я карали да работи, нали така? А са й разрешавали да се гледа, да се облича, да се гизди, да се реши и е забравила да се научи как се работи. Почти като ленивец. Почти като ленивец е станало, точно така. Добре, сега че после ще обясним какво е ленивец. Сега имаме за Богданка, а за животните следващия път. И ако погледнете следващата картина. Сега, дръпнете се назад. Там от края на килима, че тук само малките да се отпред. Тези другите не виждат. Да, виждаш ли? Картината. За коя картина питаме? Да,
тази картина? Тази тук, да. Да, тя ми я посочи. Какво има на тази картина? Кой момент от приказката е изобразен на тази картина? Цонка си седи. Цонка си седи, ама какво има друго на картината? Другите ядат, а Цонка си седи само. Ти каква беше в нашата приказка? Коя беше? Свекървата. Къде е свекървата там? Виждаш ли я някъде? Ела, кажи го. Виж къде е свекървата. Тази, която държи... Еми къде е? Покажи я. Ето я. Така. Кой беше свекъра в нашата приказка? Крис! Няма значение. Ние имаме други сега герои, така че всички знаеме приказката, ще я играеме по друг начин. На каква масичка седят да се хранят хората? Панчева. На три крака масичка. Кое е три крака? Столчетата са три краки, а масичката е? Масичката каква е? Каква форма има? Малка кръгла масичка. И знаете ли как се нарича? Паралия. Това са думички на мебели, които някога са използвали хората и са различни от нашите. Нашите столчета с 4 крака, техните са били с 3. Нашите масички високи, техните кръгли и ниски. Така, как са облечени хората в приказката? Народни носи. Значи, днес ние трябва да изработиме героите, като ги облечеме в народни носи. Трябва да им направим обстановката в стаята. Трябва да имат маса, на която ще се хранят. С какво ще се хранят, Панчева? С какво ще се хранят? С питка. Значи трябва някой да измеси и питката. На масата задължително има и поднос с плодове. С плодове. Трябва да имаме и плодове. На какво си варят манчета? В котле. Питката, моето момиче, исках да бъде дебела. Тази питка е много малка. Ако ще трябва, значи такава аз мога да я измеса, ама не е хубаво. Тя ще бъде много твърда. Трябва да бъде мека. Ай, хубаво. Добре, ама искам една паничка да ми направиш от това. Мачка. Много е голям. Много е голям. Искам паничка, къде ще я сложите? Направете паничка. Хайде, ето от това ми направи паничка. Мачка и това и направи паничка. Веднага минаваш някъде, където има светлина. Браво! Страхотно е! Сега взимаш и обрез залепваш това и изрязали добре и пък отзад ще залепиш. Ето така. Две куби. Хайде, да не вземат да паднат това. Айде, мебел няма да се наистина мериш с хубаво лепило. Добре, само. Ама това му е панталона, не му е говори. Кой е неговия панталона? Чакай, дай да му направиш шар. Ето тук да бъде украсен. Сега тази колко е дебела свекърва. Малко да се снимате. Ето така, виж така се залепва. Това лепило е направо вълшебно. Ако си го направил, го занасяш там на масата. Сега обаче искам тук да сложиш, виж тези там на горцет. Избери си някаква украса за този ръкав и за този ръкав. Шапките обаче... И огранки са готови. Снима ми бащата на кон. Моя сестра да бъде още.
Айде, Йоанка, дай сега тези на Йоанка, тя ще се избира. Добре, дай сега. Можете да направите, но вие направихте уникални неща. Много ви благодаря. Вие бяхте страхотни. И знаете ли защо? Знаете ли защо бяхте страхотни? Госпожо, нещо падна. Няма значение вече. Трудихме. Защото се трудихте, защото първо ме чухте какво искам да направите. След това знаехте как се изработват нещата, но положихте много усилия и бяхте страхотни. Всички фигури, които стоят прави, са изработени перфектно. Всички синове и снахи, свекър, свекърва, хората могат да познаят, че са живяли някога, че са облечени с народни носи. И сигурно знаете как се играе хоро, нали така? Да. Градината, в която, ливадата, в която ще пасат техните животни и в която работните синове ще метат и ще гребат, също е направена страхотно. Браво! Благодаря на всички. Стаята, градинката, погледнете каква красива градинка. Аз дори усещам как миришат зюмбюри. Страхотно. Дърветата, вижте колко зеленина има, когато се изморят тези младежи да седнат да си починат. И вижте, кой е свил гнездо в тяхната къща? Щъркела. Знаете ли, че щъркелите свиват гнездо само в дома на много добри хора? Тези хора какви са? Много добри. И то много добри. Първо щъркела си е свил гнездо и второ научиха Богданка да бъде каква? Работлива! Който се е научил на труд, не е сбъркал. Това семейство се е научили. И ето, както казахме, на шкафа до прозореца сме посадили нашето цвете, което се казваше мушкато. Плодовете са направо страхотни. Сложени са в страшно красиви чинийки. А масата с трикраките столчета и питката отгоре, просто човек да пожелае да седне и да си хапне. Бъклица. Ето тези хора наистина ще женат сина си. Това е бъклица, но питката е взела цялото място. Би трябвало да я сложиме на масата. Ще я държиме тук, за да могат да почерпат. Не сме запалили огъня. Не сме запалили огъня. Така. Ето.